Здравейте всички, аз съм SkymanBG, а това е една игра, която преди много време съм играл. Спомням си, че беше много брутална и супер много се кефих. Играта се казва Kingdom Rush, Tower Defense. Опа! Това ми пробил шите. Та, в играта завладяваме, така и трябва да спасим замъка си от това да ни го завладеят. Играта е доста брутална лично според мен. Аз кефам Tower Defense и това е един от най-добрите Tower Defense. Така че ще направим нова игра. Искам да ви покажа за какво става въпрос. Напишете в коментарите вашето мнение. И ако играта ви хареса, мога да продължим с нея и да направим поредица. Така, туториала не ми трябва, знам за какво става въпрос. Така, от тук ще идват лошите. И трябва да стигнат до тук, съответно ние трябва да ги спрем. Упс. Вижте, мога да цъкаме по овците. Така, имаме 4 различни сгради, които мога да строим. Стрелци, Archer Tower, казарми, откъдето излизат войници, магическа кула и така, която фърля бомби. Ще започнем с арчери. Тук ще сложим една магическа кула. Факт трябваше да сложа бараки. Сега. Трябваше да сложа и тук бараки, но както и да е. Цъкаме да започнем битката и нека видим какво се случва. Така. Информация, гоблините имат малко хелти, average speed. Така. Окей. Справихме се без абсолютно никакви проблеми. Все още не можем да апгрейдваме, защото ни е заключено. Пускаме направо следващата вълна. Нямаме какво да правим така или иначе. По-нататък в играта се случват някакви нечовешко трудни работи. Окей, така. Показва ни единия ни пауър, който е да извикаме още войници. Лесна работа. Нищо сложно няма за сега. Виждате, гоблините ги изтребваме. По-нататък в играта обаче ще видим, че има някакви неща, които просто не можем да ги спрем толкова лесно. Така. Получаваме още стотинки. Можем да сложим една кула с бомби, да видим и нея. Орките имат малко повече, имат някаква броня, но са бавни. Така. Вече имаме и така бомбена кула. Така, съвет. Окей, значи те, които имат броня, по-добре е да ги бием с магически кули. Така. Айде бе, магиосника. Магиосника, това не е било френч на магиосника. Опа. Добре. Мисля тук да слоям още една магическа кула, ама нямам златото за целта. Така. Ето. Имаме за още една магическа кула. Видите, различните неща струват различно количество злато, което събираме като убиваме такива врагове. Пускаме 16 гоблина. Окей, отключихме и следващия си пауър. Който е една огромна огнена топка. Добре, явно не една. Пуснах я малко некачествено. Така. Това са гоблинче, така че няма проблем, мога да построя абсолютно каквото си искам, за да ги спра. И готово. Успяхме да победим с 3 звезди. Продължаваме нататък. Виждате, имаме апгрейди в момента. Можем да апгрейднем различните единици. Аз ще апгрейдна магическата кула, защото ми е любимата. Така. И друго какво да апгрейднем? Тези арчерите, стрелците. Така. Готов съм, продължаваме към следващото ниво. Значи показва ни в момента, че можем да апгрейдваме на второ ниво кулите.
па. Трябва да се заключа с крова. Не знам дали е добра идея. Така. И не можем да пуснем друго, така че започвам директно. Оу, аз това тотално го игнорирах. Верно ще е да е по-добра идея. Тук да се казармата. Еми, голяма работа. Ще се справим. Така, целта ми за в момента е да таковам. Да успея да апгрейдна някои от кулите на второ ниво. Опа. Надявам се тия да се справят. Така. Окей. Това са орки, така че може да е малко трудно в момента. С тяхната броня, но май ще се справим. Така. Тук ми се искаше слова магическа кула, обаче просто трябваше възможно най-бързо да слова нещо. Така, 160 злато ни струва апгрейда на магическата кула. Това трябваше да го цъкна да ми даде поне някакво злато допълнително. Така. Окей. Мисля, че така е добре. Ще да е добре тук да наместа и една такава бомба. Нямаше хич да е лош. Имаме нов противник, вълците. Могат да доджват меле атаки, много хелт, малко хелт, много бързи. Така. Просто ги спрем в момента. Така. Това в момента ще го продам. Сложа тук такава кула. Ето тук ще сложим арчерите. Слагам тук от Power войниците. Да могат да спират и бомбата да ги гърми. Гоблинчета. Я си стойте. Как бомбата таргет на Тодет беше сам? Окей. Окей, добре се справихме. Така. Почти сме близо до последната. Почти сме стигнали до последната вълна. И не съм успял да апгрейдна кула, понеже просто трябваше да строя още. Аре, пускаме го, риск печели, риск губи. Аре бе, пуснах ги само и само да мога да апгрейдна. Yes! Yes! Буквално в последния момент. О, мога да апгрейдна! Апгрейднахме го на втори левел. Малко се променят самите коли, видите как е по-различно когато го апгрейдваме. И по-нататък като можем да ги апгрейдваме до още по-високи нива, ще видите още по-големи промени настъпват в кулите. Така. Успяхме да се справим отново с 3 звезди, без да допуснем поражение на земите. Без да влезе абсолютно никой. Така.
Продължаваме. Сега също чумувам да апгрейдваме някакви работи. Това ще е хубаво да го направим, да стрелят по-надалече. Това за по-нататък ще е добре. Повече хилт и армор, окей. Добатъл! Сега. В момента почва от тука, но ще може да почва и от тука в последствие. Така че трябва да измислим нещо. Така. За сега искам горе. Окей. Започваме битката. Така. Малко по-насам, но те си ходят така или иначе, така че няма смисъл да ги места. Така, 5 орки, 5 гоблина. Пускам ги направо. Така. А тук като че ли ми се иска да слова още едни бараки. Така. Може би грешно си разпределих парите, тук ще дойдат вълци. Така че няма да изгледа. Аз пък нямам пари. Тия ще ги изтегля тука. Така. Окей. Аре бе. Не. Умри. Така. Пуснахме още една магическа кула. Между другото, едното от тях ще да е много добре да го направя бомба, но не се усетих. Така. Тук ако сувам бомба, няма смисъл. 25 гоблина. Като че ли ми се иска по-скоро да апгрейдвам тия тука, отколкото да купувам още надолу. Ма да апгрейдвам, ма кое да апгрейдна? Ей, това май ще е най-добрия вариант за апгрейд. И точно в момента, когато апгрейднах, ще пристигат тия долу, няма да мога построя. Както и да е. Окей. Добре е, че апгрейднах това, защото орките са резистентни към останалите три. Шамани! Ще имаме нова единица, срещу която да събием. Така че няма да ги пускам още. Добре, че видях и горе какво се случва. Няма да апгрейдвам сега, няма правя нищо. Искам да видя шаманите за какво става въпрос. И към какво са резистентни. Аре бе, къде са шаманите? Искам да видя шаманите. Та игра нещо реши, че няма да пуска шамани. Ето. Значи, резистентни са към магия, могат да хилват. Никакъв шанс. Така. Тия шамани ще бъдат доста изнервещи. Са тяхното хилване. Ох!
Разбрах. Не съм малумен. Така, горе не гледах какво се случва, но трябва да си укрепим и долу нещата, защото само шамани и орки ще пристигат до тука. И трябва да сме сигурни, че ще можем да се справим с шаманите. Така. Тежко, тежко. Искам още една кула със стрелци да сода тука. Така. Много тежко тука. Няма да успеем да се защитим перфектно. Ще допуснем да минат през нашите стени. Така. Тия по-насам ги искам, че лошо сложих казармата, обаче просто трябваше да сложа по-рано, нямаш къде. Нямаш как да преценя, че няма да стане. Справяме се. Огре! Огрето какво е? Много висок хилт, много бавен. И кост 3 лайфс ли? Не знам това какво означава, но... Така. Окей. Не. Вие възможно най-далече от тоя дебеля. Йес! Пукна! Ари и вие да пукнете, скъпаняци. Така ще имаме едно огре, два шамана, майко. Тежко. Така. Като че ли искам и това да апгрейдна? Проблема ми е с горното огре. Защото това ще го убивам, а онова до сега никой не го закачеше. И сега само едни арчери и казарми. Упс. То скрол трябва да намеря начин да го изкарам, ако се снимам такива работи. Не. Тия скъпаняци. Така. Йес, почти умря, бе! Защо са хилна, бе? Ако бях апгрейднал това да има повече рейндж, нямаше да може да са хилне. Така. Йес. Ма то идват нови двама! Таман разкараш един и идват още двама. И дори не успя да ги убия. Окей, добре. Окей. Виктори. Две звезди ли? А, да, верно, че някакви не успяхме ги спрем. Ох. Само имам да апгрейднем само две неща. Еми, ще апгрейднем бомб тауъра, понеже не сме го апгрейдвали. Може това да апгрейдна, ще да е хубаво. Но както и да е. Хора, мерси, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Напишете в коментарите какво смятате за играта. Дали ва кефи, дали искате да продължа да го направим като поредица. И това е. Ако ви е харесал, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, както и линковете за игрите от Epic Games Store. Мерси и...
Bye-bye!